Фермерът Ивайло Малджански е един от 80-те български земеделски производители, които доставят плодове и зеленчуци на най-голямата верига в ритейл сектора у нас – Kaufland България. Стопанството в село Злати Трап е специализирано в производството на зелена храна – броколи, карфиол, зеле, салата айсберг, спанак, зелен пипер. Малджански се занимава с земеделие от 2004, а 4 години по-късно вече е сред партньорите на Kaufland. Инвестира в механизация и модернизация и така повишава производителността 2,5 пъти, а качеството на продукцията става по-добро. Благодарение на Kaufland, преди 3 години те проеха първата инициатива в България, лансираха сътрудничеството на Kaufland с Световната финансова корпорация, която е част от Световната банка. Направиха една пилотна програма, 10 производителя от Kaufland ни поеха, изцяло ни финансираха и ни приведоха по целия път на подготовката и сертифицирането по стандарта Global Gap, който става все по наложен в България. Сертификатът Global Gap за добри земеделски практики е добра основа за работа в ритейл сектора. Kaufland България полага изключителни усилия за контрол на свежестта и качеството на плодовете и зеленчуците, което се извършва в логистичния център в село Стряма. Откритата през 2006 складова база има 159 рампи за доставки. Процесът на приемане на плодове и зеленчуци отнема между 5 и 55 минути. За 9 месечието на 2018 през логистичния център са минали 65 000 тона плодове и зеленчуци. Контролът на качеството започва още на самата рампа и ако стоката не отговаря на критериите, доставката се отказва. Kaufland България дава 100% гаранция за спазване на хладилната верига и поддържането на температура 13-17 градуса за плодовете и зеленчуците. Във всички 58 магазина на веригата в страната се предлагат над 200 артикула. Броколито не е най-българският зеленчук, но навлиза активно в менюто и се препоръчва от специалистите по здравословно хранене. Имаме такава един списък с продукти, които могат да стоят в магазина един ден. Пристига рано сутринта, зарежда се, не се зарежда всичко. Част от стоката остава в склада на филиала, за да сме сигурни, че седината възпилна температура, която е добра и правилната за съхранение, за да може да е достатъчно свежа. На няколко пъти през деня се изкарва в зависимост от това как е клиентопотока и това дава възможност да поддържаме стоката до 6-7-8 часа свежа. 80 000 тона плодове и зеленчуци годишно се продават в магазините на ритейл веригата, а кампанията на Kaufland България «Свежи супергерой», насочена към децата, вече дава положителни резултати.